компютрите, които стоят във вас. Те компютри не работят самостоятелно. Някои вече знаете, някои не. Всички са вързани към една голяма черна кутия е там и практически всички сте там, а не на компютъра пред вас. Какво ще рече това? Еми, както виждате, виждаме ви екран. Мога да ви заключим доста. Мога да ви контролираме компютъра. Първо, най-важно нещо, Фейсбук е забранен. Еми, няма да може да имате достъп до Фейсбук. Няма да се разследваме с него. Така. Всеки от вас си има собствен профил, който трябва да ползва. Днес ще стоите тук, утре сядате тук, до един решавате сте там отзад въгъл. Нямате никакви проблеми. Където и да седнете, пишете си потребителското име, пишете си по работа и имате достъп до профила, който сте ползвали на другото място предишния. Сега не знам колко се виждам, да ми не много. От всяка да ставате ли да прочетете какво пише? Така, тук се е един списък с всички, които сте записани на Frontend 2 курса. Намирате се по име. Това да е потребителството им. Запишете си го някъде, както ви казах, където и да седнете в залата, пишете си потребителството име, пишете съответната парола и имате доста до профила, който ползвате винаги. Знам, че не са всички, скролирам малко надолу. Чакам всички да запишат. Който си видя името, успя ли да си запише номерчето? Гледам да. Ето, това са останалите, които сега не бяха показани. Някой, който не се вижда в списъка. Все пак трябва да се знае, че потребителството има от тук нататък, че трябва на всяко упражнение. Еми няма, радвам се за което. Как, възползвате с тези потребителски имена? И второ, първече. BGL Software. Паролата BGL Software. Ако не знаете как се пише, на стената е. Това е паролата за достъп до потребителското име. Пак повтарям, на който и от компютрите да седнете, пишете вашето потребителско име, пишете си паролата BGL Software и имате достъп до вашия акаунт. Казахме най-гледно новите неща в HTML файл. Обяснихме новите атрибути, новите тагове, кои тагове от старите версии да нямаме и цяло най-основната информация. Сега е време за малко практика. На практика да успеем да приложим дори не всички, но голяма част от тези всички нови тагове, които ви изборихте малко. Така, има ли някой желаещ, който да се втурне в дълбоките води и да пише пред всички?
Еми, окей, няма. Да приемем, че няма толкова желание и все пак нормално да се притеснява. Еми, окей, аз ще пиша тогава. Ще направим една примерна страничка, която да използваме голяма част от тези нови атрибути, тагове и така нататък. Но, подчертавам, но на следващото упражнение, ако никой не пожелая сам, тогава ще си избере един от вас, който да бъде наказан, стегне тук пред и да го тормозим на цялото упражнение, в кавички тормозим, да пише пред всички. Така. Обаче нещо не получавам за потомка. Също те си мислявам. От кой не попълнува? Трябва да получаваш на отговорите. Секундичка. Така, започваме както минали до сега. Имаме си една фаза директория и дигаме си на HTML файл. Мисля,
Така, да започнем и какво можем да направим на практическа задача, което ще ни предостави възможността логически да използваме почти всичко от HTML файл, за което до сега говорихме. Мисля, че най-удобният вариант е да направим една статична страничка, която е все едно гледате началната страница на някой блог. Имаме си хидър, имаме си навигация, имаме си мейн секция, в която си имаме артикали, имаме си сайт навигация и така нататък и футър. Ще се опитаме да използваме всички от тези HTML нови атрибути и елементи и от тази нататък вече разбира се, може да се го разкрасим, ползвайки CSS. И както казахме, задължително doctype HTML първи ред абсолютно задължителен. Отваряме HTML. Показваме му езика, на който ще пишем съдържанието, примерно български език. Затваряме HTML, както ви казах, най-лесно отваряте, затваряте, местите селектора между отварящия и затварящия таг, изнасяте си на нов ред. Вече сте сигурни, че няма да сте забравили затварящия таг. Същия начин. Head. Може да си направим бодито предварително. Имаме в Head. Айде да видим преди малко какво казваме, че задължително трябва да слагаме първо в Head тайдър. Ами да, MetChar Set. И забележете, отваряме го XHTML вариант. След това имаме нещо задължително, което трябва да имаме в Head и това е. Това е title tag. Можем да си напишем някакво заглавие, не знам дали имаме кирилица. Да, но да. Казвам се да ползвам кирилица. Не е фонетична права, няма да се оправим си да с нея. Така, вече имам основата. Ето тази основа задължително на всяка ред. Първи ред имаме doctype HTML
отварям HTML. Не е задължително, но е строго препоръчително да окажем атрибута lang за езика, който ползваме в нашия сайт. Отваряме си head. Първо, декорираме нещо в head. Char set. Encoding на страница. Второ, title на тази страница. Това нататък имате свобода да се декорирате каквото си искате, позволени в head tag-а. Така, първо ще изградим една основна структура на един уебсайт, с този HTML5. Тагове. Откъде започваме? Започваме от там, че абсолютно всеки един уебсайт има една заглавна част, която се повтаря абсолютно във всяка една страница, наречена header. Обикновено там се поставят логото на сайта, ако има поле за търсене, ако е, примерно, онлайн магазин, пазарна кошница, може би и линкове към твоя профил или нещо такова. Декларираме си header. Който го, разбира се, отваряме и затваряме. Така, аз ще ползвам малко външни ресурси. Къде беше там директори? Директорите, къде беше? От хом, да, добре, видя. Само че ползваме. Така. И много кратък лесен и бъде спринят. Това е хидър. Еми сайта на академията, очевадно. Това бялото над слайдера е хидъра на страница. Логото, навигация, регистрация, фото, имчета и това ни е хидъра, който се поставя навсякъде в нашата страница. Така. За да ни е малко по-лесно да стилизираме нещата, разбира се, няма как, ще ползваме и CSS. Който ще си инкуднем в тук в хидър, както казах, е минус, ще ползваме логото на академията за пример. Табулирайте, доста е удобно, доста по-прегледен става кода, ако ползваме правилни табулации. Декларираме си едно изображение. Забележете, Image Attribute също го затваряме, тип XHTML, имаме си
наклонената на края на прага. За сега това и така. Но тук имаме една чисто гола, бяла, празна страница, абсолютно нищо, сега не може задължение в нея. Ами може да се направи малко стилизиране визуално, което да ни помогне. Нека стилизираме хидъра. С CSS може да се таргетирате вашия хидър. Ако имате един или много повече от един хидър в вашия документ, никакъв проблем нямате да му добавите, ако желаете, някакъв клас, с който да си го таргетирате в CSS, ако искате един хидър да е различен от дизайна от другия. Това не ви е пречка. В случая ще ползваме само един единствен хидър. Няма да продължавам с много. И визуално само искам да го отделим с едно черно бордърче отдолу. Така, ето, отделихме. Сега искам да забележите едно нещо, което доста често в практиката лично съм срещал като грешка от много програмисти. Пропускат го и се получава точно това. В момента в нашия файл, в борито нямаме абсолютно нищо освен хидъра и това изображение, нали, логото на сайта ни, което е вътре в този хидър. Ако забележите браузъра как рендира целият хидър, ще забележите, че хидъра не започва от началото. Ето тук има и пикселчета, които са празни, както по същия начин и на края на страницата. Затова много добра практика е, когато си кайдем, че винаги ползвате CSS, няма избор без него. Просто във всеки един CSS файл в началото таргетирате си HTML, таргетирате си body, им слагате padding 0 и margin 0. Принципно някои браузери. Пак казвам, някои по стандартно слагат падинг на бодито или на HTML. Не всички браузери, не всичките им версии го правят, но някои го правят и е хубаво да го предотвратите. Рефрешът ми е празните пикселчета от ляво дясно, отгоре, отдолу на документа ни ги няма. Визуално изглеждаме, това да е така с някакъв вид. Така. Визуално за момента няма да натърпвам към дизайни и така нататък чрез CSS. Искам първо да си декорираме всички нови тагове. След това вече може малко от малко да ги стилизираме, но идеята просто да ги използваме поне един път. Преди да се втърваме към някакъв външен вид. Така. Следващото нещо, което имаме в нашия уебсайт е, както казах, в хидър обикновено винаги всеки един сайт има навигация. Тая навигация може да се декорирате като цяло в какъвто си различен начин искате. Това са просто линкове, които са препрати към вътрешни страници в вашия уебсайт. Примерно страницата за контакт, страницата за нас и така нататък. Всичко това са отделни страници от вашия уебсайт, които искате да насочите клиента някакси тях, винаги трябва да може да достигне до тях, затова винаги
имате една основна навигация, която съдържа препратки към тези сайтове, към тези странички. И най-добрата иначе е срещната практика, тази навигация да се намира в хидъра на самата страница. Казвам пак хидъра на самата страница. Некоя да е хидър, а този на страницата. Така, за целта в момента няма да създаваме отделни страници, ще използваме само една, примерно ще направим една навигация. Задължително декорираме си нав. Ако забелязвате нашия Bluefish редактор, изобщо ли ги познавате и ще е много фет. Тагове и даже не искам да ми ги затваря сам. Чак успявай да ги подчертая. Погрешно. Така, декорираме си новия тагове, те ще е много фет. Какво ще рече това? Това ще рече, че за всякакви роботи, или пък за други програмисти, които ще влезнат и ще влеят вашия код. Логично това е навигация. Как ще предоставите вътре в тази навигация линковете, нямате никакво ограничение. Може да са линк с интервал, линк, интервал, линк, интервал. Но най-често и най-често така ползвания метод е да се ползват ненумерирани списъци. Така, какво имаме? Тук имаме един ненумерен списък. Направихме три обекта вътре в него, в които поставяхме линкчета. А сега само един реален линк към началната страница, която в момента гледаме пред нас. И два линка, които просто никъде няма да ни заведат, просто и искаме да имаме някакъв. Така, ако в момента това нещо визуализираме в браузър, ще е доста грозно, ще стане дори може би смешно. А ние мисля, че никъде не сте видали такава навигация. Всеки линк на нов ред, чистото се преде, ами това не е навигация. Така, може да използваме набързо малко CSS, за да направим някаква стилизация и що горе така да прилича на вебсайт навигация. Се върнем в нашия CSS и може да си сложим просто един клас, който да е примерно main.navigation. Така, може да е клас, може да е ID, цяло няма значение, кое от двете ще ползвате, може изобщо нищо да не сложите. Ако имате само една навигация в сайта, може да просто чрез CSS да традицирате ненумерения списък. Ние да се визуализират както списък. В случая ползваме класа на този ненумериен списък, който го кръстих main navigation. Така, първо. Както ви казах, кратко коментар, защото
не е задължително, но е хубаво да има. Така, тръгваме си нашия ненумериран списък. Първо, нека първо стартираме неговите обекти, неговите елементи. Искаме те да са на един ред. Я ми дайте идея как може всяка една лига в ненумериран списък да бъдат просто лигата на един ред. Да не се едно по друго, както е стандартно, използвайки само CSS. Display inline, float left. Да, това са двато удачни примера. В случая може да използваме, мислям, display inline, но може да използваме и display inline блок. Защо блок, а не само inline? Защото вътре във всяко ли искаме да имаме линкове. Тези, които може да искаме да ги направим са високи, колкото е висока самата навигация. Затова е по-добре да използваме дисплей и онлайн блок. Съответно, малко да ги разделим един на друг. И по тези елементи ще има още едно нещо, което просто не е удачно да е както е стандартно. Там това са точките се отпред. Защото минаха на онлайн блоки. Да, добре. И това е вариант, нещо, което го пропуснах. Направихме елементите онлайн блок. И браузъра разбра, че те не са на отделни редове и имат на тези точки, които слага преди тях. За всеки случай обаче, нищо не ни пречи да се декларираме следното. List style type. Ще знаете ли какво е list style type? Маха точките сложна. Ами не само, че маха точките, има доста типове, както тук нашия готин Bullfish ни подсказва като value, имаме dist, circle, square, decimal и така нататък. В случай ние не искаме нищо да имаме, нищо да имаме, не мога. Аз имам много точно само. Да? Ако навигацията по принцип е не само Bullfish, ами е просто цял тик. С мисъл, нали, main, over. Контакт, аз и така нататък. И да. Тази са в едни потилки вътре. Ако е дисплей на лайн блок, по принцип, по дефолт няма ли между един или два пиксела разстояние? Ако го правим. И после трябва да го чистим. Всеки браузър различно, различно трактира един лайн блок. Някои ще оставят празно място, някои не. Зависи от браузъра версията. Си е следно ти пречи да дадеш margin да падне на 0 или ги избегнеш. Ако го напишеш с това проблем, че не е никакъв проблем, не е по-друго, после трябва да използваш clearbox, по-друго. Но няма разлика в случая, цяло, който вече ще ползваш. Аз лично препоръчвам inline bot за този случай конкретно. Така, имаме си една навигацията и си имаме линкчета в нея. Кема тази навигация към панда под логото. Това също не е грозно. Няма да правим така. Едно нещо, което може така да си като доста да го правите, когато логически имате съдържание, което не е свързано едно с друго, също така е кода да ги отделям.
Тук това, което го написах набързо, фактически е до някъде логически грешно на справи логиката. Що? Защото имаме едно изображение, това изображение никой не знае какво е и отдолу имаме някаква навигация. Можем просто да си направим един GIF, който да кажем, че примерно това е нашето лого. Връщаме се обратно в CSS. Както плевек, като се поръчва, трябва да свикнем да ползваме и display inline, inline block, както също и float. В случая ще ползвам float за логото и навигацията, за да разберем разликата между двете. Така. Какво правим тук? Тук таргетираме всеки един хидър и търсим в него някой елемент с ID logo. В случая имаме само един такъв. И ще му сложим float left. Визуално, какво ще се случи? Мисля, че в случая се залепят едно в друго, защото логото float в ляво и остава място за навигацията. Също ще видим да се таргетираме навигацията. Един също доста важен така съвет. Когато пишете селектори в CSS, опитвайте се максимално дълбочина да стигате до елементи си. Все пак не прекалявайте да пишете по 15 селектора. Но след пак ще е кофти, ако таргетирам директно нав, защото мога да имам още един нав. Мога да имам и няколко още. Но сега специфично таргетирам навигациите, които са вътре в хидъри. И също ще ми сложим float left. Ето, визуално вече и те са отляво подравнени. Един съвет, доста често ще ви се налага да ползвате конзолата на вашия браузър. Независимо дали ползвате Chrome, Firefox, който си искате браузър, просто в конзолата ще ви трябва, нали, като цяло inspect element. Много често и с мен наистина често ще ползвате. Така. Защо? Защото визуално е така на този бял фон, не можем да разберем кое къде почва, кое къде свършва и не само в този случай. Съответно, конзолата и домен инспектор ще ни покажат елементите, тяхното начало, тяхния край. В момента виждаме, че div с ID logo и след него навигацията са плътно залепени един до друг. Визуално обаче, белия фон има на някакво разстояние, което искаме да увеличим, намалим или изцяло избегнем. Ами, много ще ни помогне, просто селектираме URL. И какво виждаме? Ми това URL в момента има падинг в ляво 40 пиксела. Що? Защото идва по дефолт така от браузър. Как може да го избегнем? Ами, връщаме се обратно в нашия CSS. Момент, да. Таргетираме си навигацията и слагаме памет 0. Съответно, визуално вече са залепени един за друг. Окей, но така мисля, че е доста грозно, пак ще хубаво да бъдем. В случая може да променим, да направим външен офсет.
Защото това беше стандарт вътрешен отстъп, който логично не е правилно да е там. Но направим един външен отстъп на нашата навигация от ляво само примерно 10 пиксела. Ето, отделихме ги. Навигацията има външен отстъп от логото, на един ред са. И всичко до сега мисля, че що годе е прилично. Окей, сега ще продължим нататък с някои от следващите важни семантични тагове. Имаме header на страницата, някакво лого вътре в него, имаме и навигацията. Това header логично го имаме в абсолютно всяка една страница от нашия уебсайт. На всяка един и същ и се повтаря. Така, затваряме го и за сега приключваме с него. Окей, казахме, че ще правим страничка, статична страничка, все едно това е нашия блог, който ще бъде списък с примерно последните 5 публикации в този блог. Това трябва да имаме. Някои сеща ли се кой от новите HTML5 тагове трябва да ползваме в случая, защото имаме нашия хидър, имаме навигация и почваме да пишем отново съдържание в страница. Точно main. Използваме main. Така, декорирахме го. Примерно, на нашата страница се показват 5 различни следни поста. Какво трябва да имаме? Как ще ги обозначим не само за колегите ни програмисти, но и за всякакви търсачки, ботове и компютри, че това всъщност са някакви постове. За да могате логично да разберат, че това съдържание е отделно спрямо другото. Арчите. Както споменах вече, пак го казвам. Новият таг в HTML5 article. Значи, ако се ползва за блог постове, форум постове, коментари, като всеки един ползва блога ви или всеки всяко отделно написано нещо във форума и всеки един отделен коментар са отделени в отделни артикъли. В случая пишем си един артикъл. За него пиша всеки път пак, като е празен още. Ще го дублирам. Колкото решите на брой, аз примерно ще направя 5, за да имаме поне някакво съдържание в тази страничка. Както забелязвате, не ги имам празните редове, опитвам се възможно по логичен начин да отделя всичко по празни редове. Имаме си 1, 2, 3, 4 и отдолу още 1, 5 артикъл. Така. Няма да пишем текст, не знам колко от вас са ползвали Lorem Ipsum. Много удобен инструмент за точно такива ситуации. Правим генераторче, което ти генерира случайен текст, който може да го ползваш. И да си копипейстиш от него. Така. Имаме 5 отделни блог публикации, всяка една тематично и логически отделна от другите. Едната е примерно
нова мода, примерно в мъжките дрехи, другата пък отделно е какво ново в HTML5. Логично това са две отделни неща, затова са отделени два различни артикла. Всяка една от тях обаче си има заглавие. Може да си сложим хаштаг, няма значение кой. Едно, две, три, пет, шест, който се прецените. Тук вече разликата е това колко мислите, че вашето съдържание ще е важно. Колкото по-важно е, толкова по-малко е цифрачката в хаштага. Най-важното съдържание е в хаш 1, тага най-много важно в хаш 6. Но всяко един, всеки един текст написан в хаштаг е заглавие. В случая, ползвам хаш 3 и слагаме някакъв примерен текст вътре в него. Няма да слагаме различни текстове за сега. Мисля, че разбрахте, че идеята е да са различни. Просто ще го накопирам навсякъде. Окей. Да? Може да избираме, кажа, че може да намери преди кашата. Няма как да ти върне грешка. Не грешка, правилно при оптимизация. За оптимизацията имаш голямо значение това, кой хаштаг ползваш, дали 1, 2, 3, 4, 5 или 6. Съответно, спрямо съдържанието, което посочваш този хаштаг. Какво е и отделно къде се позиционира то, но това е съвсем различно. Идеята тук е, че натърсваш, че това заглавие е някакъв артикъл. Вече когато Search Engine, наречено Google Bottom, цъкна на някой принцип, прълно више още и посети отделната страничка за самия това пост. Ето това заглавие, което е тук в хаш 3 тага, съответно там ще е хаш 1. Съответно така той ще разбере, че това е заглавието. Не си дължен никъде принципно да имаш H-тагове. Може просто никъде да не ги използваш. Но ако искаш това сайт да е наистина хем визуално добър, хем да може ботовете да го четат добре, абсолютно всяка една страница е задължително в този случай да има хаштаг, H1 tag, който е уникален, който не се повтаря. Това е заглавието на конкретната страница. Така. Тук към всеки артикъл, към всяко едно кошче, примерно, може да искате да решите да извадите отрязани, примерно 200-250 символа от това публикация, която е стилен. Някакъв бърз преглед. Ами ще дефинираме едно параграфче вътре. Аз ще ползваме този параграф, който ми генерира готиния лоремикс. Ето къде е една грешна практика, за която говорим. Грозен код. И сега трябва скромно отдолу, че за да видя началото. Нищо не ви пречи, отделяте си го на нов ред. В случая бих отделил дори и параграф на едно пред, като табулирам цялото съдържание на вътре. Вижте сега по-прегледно, по-лесно се вижда кое къде е. Така, това сега едно параграф, че сега ще го копирам. Без значение, че съдържанието може да е също. Доста грозен, нали?
Някой сеща ли се откъде е идва проблема, че първи артикъл започва веднага след навигацията и не минава много през? Не. Може? Принципно не, ако бяхме ползвали Display Inline блок или Inline, нямаше да срещнем този проблем. Но ние ползвахме Float Left. И след елементите, които сме изложили Float, и искаме да започнем на нов ред, просто трябва да си изчистим речето. Как става това? Ами, които вас са ползвали Bootstrap, ще знаете ли много готин клас, казва се ClearFix. Те, които не са ползвали, ами, просто той клас може да си го навият така главата или си го декларират. Принципно за всеки един проект, първото нещо, което правите глобалните декларации, един clear или ClearFix клас, който има препоръчвам да ползвате ClearFix, понеже един ден, когато ще да ползвате Bootstrap, който наистина много се ползва, там е точно ClearFix и няма да се бъде. Така, ще правим Clear и Clear off, изчистваме реда и започваме от нов ред. Без значение дали сме запълнили стария или не. В случая, какво имаме? Имаме хида, в който имаме лого. Забелязате в нашия CSS, на логото сложихме float left. После решихме и отидехме на ето main navigation, да сложихме float left. А не, може, сложихме на новия нав tag float left. Тоест те са един друг float ляво и трябва да изчистим след тях. Тоест, при да си затворим хидъра, декорираме си един div, на който му слагаме клас, ClearFix и го затваряме. Въпрос? Един въпрос ще се. Да? С автор някаква добра практика ли с автор? Където е там дисплей? Да, че виждал съм го, но не се ползва често. Най-често ползваният вариант е Diff Object с ClearBots. Имайте на коса, няма значение, това се това боля, но аз ползвам ClearFix, защото не го ще ползвам, за да мога да го запомня. Защо Diff контейнер? Защото в стандарт Diff контейнера е блок елемент. Тук е едно нещо, което също може да вмъкнем към този ClearFix и вече да приключим с него. Принципно така в момента ми върши работа. Но лично аз срещал съм проблеми при браузъри, които не са много често използвани, но все пак има хора, които ги ползват. Или пък при някои от често ползваните браузъри, като Chrome, Firefox и Opera, но някои от тяхните стари версии. ClearFix не работи и почва да се чуди защо не работи. После отиваш да го изпекнеш и видиш, че този ClearFix е 0 на 0 пиксела и нищо ще направи. Затова на всеки ClearFix просто можем да сложим лид 100%. И ако случайно някой реши да не сложи на Diff, ами да сложи на един span, еми пак ще разботи, защото не чрез CSS му казваме, че е дисплейбил. До тук с ClearFix, че то няма повече да говорим за него. Ето рефрешнахме, съдържанието падна отдолу, видяхме си border button, който сложихме на нашия хида и петени артикъла са от хида. Така. Имаме основната информация, имаме един хидър. Имаме главното съдържание на нашата страница. Вътре имаме 5 публикации в нея. И следващото нещо не е последно място, което трябва да направим.
И не все едно, нека го правим поне някакъв финален вид на нашата страничка. Под главното съдържание декларираме футъра за нашата страница. Както казах, двата елемента, header и този, който току-що декларираме футъра, може да ги имате колкото си пъти искате във вашата страница, но трябва логично да ги слагате на позициите. Така, какво ще рече логично? В момента този хидър, който декларирахме и този футър, който сме декларирали, са само в нашия body tag. Тоест, това са хидър и футър за тази страница. Така. Тук може да си имате каквото си искате като съдържание. Обикновено доста от сайтовете имат още една навигация там и това е тази, която е долу, има и която е горе, има и долу. Точно от когато се скромиш най-долу в сайта, вместо да се върши най-горе, пак да цикаш и издюрне, мога да цикнеш от това. За по-лесно ще копирам вече готовата ни навигация, да не пишем цяла вечер. Така, само ще изменим класа, като примерно нека оставим name footer navigation. Така, обикновено в повечето сайтове навигацията в хидъра на страницата е хоризонтална. Всеки един елемент е на един ред с другия, а в футърите е точно напълно обратното. Пишат ненумерирани списъци и всеки един, всяко едно линче на нов ред. Е верно, има и сайтове, които също навигацията в футъра е хоризонтално, но това е по усмотрение на дизайнера. Така. Визуално искам да отделя нашия футър и ще му сменя цвета. Това е един цвят близо до черния. Може да го включаваме на белия фон. Така, сложим някакъв по-тъмен фон на футъра, за да го включим визуално. После си таргетирахме навигацията ни, която ще е в този футър. Както казахме, искаме тази навигацията да е вертикална, да не е хоризонтална. Някои от вас искат, защото май съм си намекнал. И просто искаме да махнем кръчетата пред пред нея. Окей, за сега до тук добре. Малко не ни се виждат линковете, защото не сме им сложили дизайн, но са там и ги има. Ако искате, просто визуално можем да таргетираме още един път. Навигацията, абсолютно всеки един линк в нея ще ги да му сложим. Бял цвят на шрифта, съжалявам някъде спорно повече, но малко повече. Камъчето всички виждат.
окей, имаме си закрити линчета, но по друго са, няма повече да влизаме в детайли за това футър. Както казахме, тук хидъра и отдолу футъра. Аз ми хидъри футър на страницата, ще го имаме в абсолютно всяка една страница от нашия уебсайт, като са абсолютно идентични за всичките страници. Така. Нека продължим малко по-нататък с останалите семантични елементи. Имаме главното съдържание на тази страница. Имаме пет пост-публикации с някаква информация в тях. Обаче, примерно, решим, че искаме... Примерно, искаме да имаме някаква дарейка отдолу под тези пет публикации. Так, да избираме пълно снимки. Можем да го направим по много начини, но правилният начин в случая е да отделим тази. Галерия в една секция. От тук нататък дори за ботовете те знаят, че съдържанието в main и тази секция нямат общо. Дори да имат, той не търси общо между тях. Тук вече логически оставаме да насочим кое е важно, кое не е, кое е допълнително. В тази секция може да използваме абсолютно каквото искаме. Казваме, че ще направим някаква примерна нещо такова. Галерия с три снимки една по друга. Харесваме си някакви изображения. Така, логично е да отделим примерно в един контейнер, за да може по-лесно да стилизираме нататък. Който да се спиме на ID Gallery. До тук добре. Така, имаме един въпрос към вас. Имаме си изображения. Някакви си. И тези изображения ги имаме имаме 3 изображения. Сещате ли се тук в момента какво ни липсва? Моля? Точно така. Къде ги да се сети? Нека използваме новия таг от HTML5, който е фигура отграждаме си изображението с фигура. И ако искаме някакво допълнително обяснение какво е тази снимка, си декорираме fit caption. И ще слагаме някакъв примерен текст. Като съответно това ще го накопираме навсякъде. Тъй трите вече не ни трябват, нерелевантни са. Стил HTML4 и забравяме за тях.
така, както вече ви казах, под снимката в момента по стандартно излиза description на фигурата и вътре всъщност имаме едно изображение. Мисля набързо само да стилизираме без подробности, детайли, визуално тази галерия, която си направихме, за да може да продължим по-нататък. Направихме си див, който е с ID Gallery, за да може по-лесно да таргетираме. Пишем си едно кратко коментарче, че това тук нататък вече е галерията. Визуално мисля да обидим с някакъв цвят и един бордър с цвят. Отделно, мисля, че тези изображения са доста големи, доста ще ни пречат. Така, може да стриктираме всяка една фигура вътре в галерията. CSS ни предоставя тази свобода и съответно може да сложим някакъв max width и да видим какво ще става. Ами, грешка. Сещате ли се къде е грешката тук? Връщам кода обратно. Не видим дали сещате къде е грешка. Опитваме се да уразмерим картинчето. Обаче таргетираме фигура. Пак повтарям. Елементите като видър, футър, фигура и така нататък, те са семантични елементи. Не залагайте на това да стилизирате директно към тях. Понеже в случая, както нарочно го направих, да видите, не може да сложим прямо макс width на фигурата. Слагаме го на действие. За това се подсигурявате с някакви вътрешни елементи в тях, които да се таргетирате чрез CSS или ги ползвате. В случая, вместо да ползваме фигура, ще таргетираме всеки имидж вътре в фигурата, като му сложим максимум. Така мисля, че това изображение вече е на максимум от 150 пиксела. Отделно, едно по друго са, визуално искаме да ги отделим. Имаме са на един ред. Я да видим дали ще стане така този момент. Да, става. В случая ползваме float left, нямаме clear fix. Пак повтарям, не изчистваме след float-ове и съдържанието не просто плува върху това, което е под него. Можем да добавим clear fix след всички фигури или просто да ги направим display inline block. Пак са на един ред, но вече всичко е чистено. Така, също нещо важно, което трябва да направим. Направихме си тази галерия, сложихме си три изображения, направихме и фигури, сложихме и текстове на тези фигури. И сега ще представете Google Doc Visual и стига точно до тук. Разбира, че това е секция. Тя е отделно съдържание. Логично, няма общо с това, което отгоре над мен или това, което отдолу под мен. После вижда, че имаме три фигури. Той вече вижда самите изображения в тези фигури. Отчита тези изображения, индексира ги,
и виждате, че във фигурата имаме фигур caption. Е, той знае, този текст в този caption е заглавен на тази снимка. Този текст в този caption е заглавен на тази снимка. Ето точно това предвидим с HTML5. Помага ми много за да накараме компютрите да разберат това съдържание, което им казваме визуално. Така, всъщност той знае, че тук имаме три изображения в отделна секция, но вижте, пропускане. Не му казваме каква е тази секция, какво има в нея, какви сте снимки. Ми, нещо пропускаме и това е заглавието на тази секция. Ами, ето къде е. Отделихме ги, имаме си заглавие за галерията и няколко обекта в нея. Така, също нещо друго хубаво, това е ставалото да сме пропуснали. Някой беше тръгнал да ми говори за сил. Така. Нарочно ви го пропусне, за да може после да се върне и за да го отрази. Страницата ми в момента няма H1 tag. Голяма грешка. Семантичният web е точно за това да успеем да накараме компютрите да разбират това съдържание, което се заредили в момента. Е, те разбраха доста. Имаме галерия, имаме си някакви постове. Абе, хубаво, в какъв е този сайт? Някой знае. Еми, не, бота няма да разбере, защото няма къде да го разбере. Окей, така, в main секцията над всички артикали в случая се декларираме един H1 tag и казахме, че това е моят първи блог за пенал. Така, и който говорише за SEO, много голямо значение. Един, макар че можеш да пишеш колко си искаш H1 тагове. За силото един единствен. Най-добра практика, един единствен H1 таг, който неговия текст задължително трябва да го има в тайтъл таг. Понеже тук казва, че това е заглавието на моят документ, тук казва, че това е основната част, основното съдържание в този документ, и това е заглавието на това съдържание. Съответно, на всички публикации имаме едно заглавие, което е името на нашето сайтче, примерно. И от това нататък си изборяваме каквото желаем. Окей. Прегледахме фигурите, прегледахме футъра, прегледахме мейн. Да. Имаме още няколко, имаме details, имаме mark, имаме summary time и aside. Aside ще го направим във втора страничка след малко, защото тази логично няма как да имаме aside нея. Защото, както казах, aside е съдържание, което е странично визуализирано от основното съдържание на страницата, но има логически смислено е вързано с основното съдържание на тази страница. Тоест, един вид пояснение или допълнителна информация за това, което сме показали като основно. Ще направим втора страничка след малко, която ще ни е примерна страничка, която ще показва само един, една публикация от нашия блог, където можем да направим aside. За сега тук може да лесно и бързо да изпробваме някои от другите нови тази. Примерно, първа артика. Примерно, ето тази думичка ни е много важна.
и искаме не само на потребителя, който гледа този текст, да му кажем: ей, виж, това е важно за теб. Погледни го първо и тогава ще остане. Ами, до сега можехме да го направим по много варианти, на следващия ML5 вече може да кажем и на компютрите, на роботите: виж, това е важно. Еми, ползваме лак. Може да е една, две, три, пет думи. Мой съвет е: не прекалявайте да слагате голямо съдържание като мак. Все пак не всичко ви е най-важно. Мога да ви кажа, че търсачките, колкото са интелигентни, няма как да ги говорите много. В случай, ако се опитате на цялата тази публикация да сложите марк и да кажеш: ей, това е важно, цялото съдържание, просто ще го игнорира, дори е по-лошо, колкото да не му сложиш марк. Ако забелязвате текста, който маркирахме в марк, какво е съжал бекграунд, отключава се и мисля, че от целите тези два лева жълтия текст се вижда първи. До тук с Марк няма повече да влизаме в детайли за него. Отключавате си текст и визуално, и за компютрите. Може да вмъкнем елемента тага Time, като за този. Само за един, няма да го правим за всички, излишно за всички. Декорираме си още един параграф. И примерно му казваме Last Monday. Публикувано, примерно, постът Окей. Всеки един потребител би влезнал, би видял този блокпост, ще прочете поста, Last Monday, ще разбере, че последният понеделник е съставен на тази публикация. Окей, но бота влиза, гледа поста, чете Last Monday, нищо не разбира от това. Това е Last Monday, няма си на идея. Затова ползваме новия таг в HTML, който се казва Time. Аз имам навика да отделям всичко на нови редове за по-прегледно. Не е задължително, принципно текст, който е в примерно както и тук в Time, или пък текстът, който е долу в параграфа, не е задължително да е на нов ред веднага след декларацията на елемента, но съвет отделете. Само една забележка към това. Ако имате inline елемент и добавите такъв нов празен ред, съответно, визуално и в страницата ще имате нов празен ред, който може да се чуете откъде идва и той ще е точно ето този празен ред. Затова в случая параграф е блок елемент и няма да се усети разлика. Но ако го направим, докато напишем два спана един по друг, ще го усетим. Няма да знам подробно това. Се сблъска с него и си решите проблем. Така, декорираме си новия таг Time. От тук добре. Обозначаваме, че това е време, но сега е грешка, която несъзнателно е допусна. В Time сложихме и текста поста, което не е добре. Вадим го извън него, местим си го в параграфа. Визуално никаква разлика. Ако махнем този тайм, който написан си току-що, визуално пак няма да имаме абсолютно никаква разлика. Така,
може да използваме неговия атрибут, който се казва DateTime. Като използвайки, няма значение какъв език, може да си просто си извадим точно време. Примерно, последния понеделник ни е дата 11, месец 3 година 2016. Примерно казвам. Това е един от стандартните формати за дата. Не е най-често ползвания, но един от стандартните. Визуално, пак нямаме никаква промяна. Да, но един бъд ближа, обхожда, стига до този параграф. Ще е после. Той вече знае, че после е публикуван на. И оттам какво вижда? Вижда новия ми так тайм. И си казва, о да, това е време. Значи третира текста, който е между отваряща и затваряща тайм на тайм като време. И търси опционално атрибута DateTime, който да му посочим точната дата на този текст. Защото тук каквото и да му напишеш, дори да му напишеш тази същата дата, ето тук, той няма да го третира като дата. Той ще го третира като обикновен текст. За него няма да има смислено значение, просто си 11.03.2016. Окей, ние сме му дали time, DateTime. От тази нататък той знае, това е дата 11 ден, 3 месец 2016 година и от тази нататък това му е ясно. Приключваме с тайна атрибут. С тайна тайна. Правим бързо една нова страничка, която да покажем на сайт, както и details и приключваме. Не знам дали знаете основното правило на програмистите, когато го имаш на готово, няма смисъл да го пишеш пак. Ами мога да ви кажа, че повечето сме доста големи на мъзе обща. Какво е всичко отделно? Браво на него. Окей. Спирам с тази цялата страница, която до сега правихме. Поставяме тук. Какво казваме? Footer и header сложени директно в body. Се header и footer за страниците ни и то за некладене ми е абсолютно всички страници. Съответно същите такива предишка страница, просто си ги оставя. От тук търкам абсолютно всичко това, което написахме в main. Като кажем на тага ще си го. Като H1 тага си го запазваме. Тази секция с галерията също ми е излишна, махаме да не ми пречи. И така. Нека първо визуално само да направим една поправка, която е примерно първата ни публикация в първата ни страничка. Нейното заглавие. Нека ни води към самата публикация.
така. Продължаваме с страницата, която е за публикация. Както казахме, H1 тага ми отразява заглавието на страницата. Ако тук ще представим само един отделен от тези 5 блок поста, съответно, това са страницата на този пост. Само той ще е там, той ще е основното съдържание в тази страница. С това заглавието е същото, което сме посочили тук. Но в случая вече не е H3, ами е H1. Така. Много ще ползвам лоре миксум, нека му пропоне само малко съдържане тук. Така. Няма да правя много разбърнище, че запомните. Така. Тук също сме забрали article. Логично, той отново бот, примерно. Често ще трябва да се поставяте тук нататък в негова позиция, но ще се опитате да мислите от него, затова се опитвам и аз да ви карам така спено да го правите. Какво вижда? Основно съдържание в страницата, оттам вижда публикация, оттам вижда нейното заглавие, като разбира, че това е заглавието и на самата страница. Там нататък има някакъв текст на тази страница и той ще го чете. Окей. Но вие искате да добавите нещо допълнително към самата тази публикация. Но да уточните нещо към нея. Може да го имате вътре в main, но не самия артикъл. Защото това все пак е допълнителна информация, не е част от артикъл. Пишете си aside. Пишете си някакво съдържание в него. И фактически в момента визуално няма разлика. Цялото сайт, макар че да е логически странична информация от основната и логически все пак свързана с нея, визуално бразерите като стандарт не отделят. И някои правят малко примерно падни, маржини и така нататък, но няма позиционира. Всичко зависи от вас къде искате да поставите от ляво, от дясно, от страни, просто логично това е допълнителна информация. До тук са сайт. И последното нещо, което ми остана за днес, е details. Така. Да кажем, че тук също отдолу имаме една секция. И в тази секция, примерно, искаме да кажем, че това нещо сме го правили в което кадени и отделно да имаме някакво пояснение. Така, декларираме си details. Не забравям все пак да го затворя. Искаме да кажем, примерно, created by Web Academy. Да е нашето заглавие. Е, ползваме новият summary tag, който се слага вътре в също така новият details и указваме, че това е заглавие. Отдолу може да си имаме каквото решим. В случая ще купим просто един параграф текст и ще го сложа в summary.
визуално това е нашия GPS. Когато кликна на него, параграфа, който е вътре, се показва изкрит. Ако искате, по време на зареждане на страница, този параграф да видим, просто на GTL слагате Open. И хоп, вуала! Магия по стандартно отворен. Кликни се спрени. Мисля, че успяхме да направим много бързо един бърз преглед на елементите в HTML файл. Някакви въпроси? Радвам се, че няма, но не съм го включил, но ви е било интересно. Нека вечер ви желая!